преди повече от 2 години. Сега поглеждаме към поредния случай на насилие над животни в Бургас. От полицията е задържан 50-годишен мъж, който е публикувал видеоклипове с нехуманно отношение. Повече по случая разказва кореспондентът ни от Бургас Елеонора Дъбова. Добро утро! Добро утро. Намираме се в жилищен комплекс Славейко в Бургас. Предполага се, че извършителят на въпросното насилие над животно живее в някой от тези блокове. Полицията се е самосезирала на база няколко видеоклипа, разпространени от въпросното лице. Видеоклиповете обаче няма да ги покажем заради проявената жестокост над тях. Също така, 50-годишният бургазли е задържан за системно нехуманно отношение към гръбначни животни. И тук до мен са Маргарита Пеева и Неда Недева, които ще са защитници на животните и ще ни разкажат какво трябва да се прави в случаите на когато имаме насилие над животни и също така каква е причината за зачестелите случаи. Здравейте на вас, на вашите зрители. Потресени сме отново от ужасната действителност в България, българските улици и градове и села. Това, което се случва, не е нормално в нито едно общество. Проблема, според мен, се състои в това, че хората се чувстват от този сорт, се чувстват ненаказани, което е ужасно, защото имаме добро законодателство. Просто то трябва да бъде преведено в ефективна ситуация към всеки един такъв извършител. Според мен не се увеличават, може би, тези случаи, просто покрай интернет, социалните мрежи, все повече хора имат достъп до такива клипове. Отделен въпрос е, че този човек, ако мога да го нарека, дали с името на Homo sapiens, е извършил деяния, които са били не един път и не два пъти. Още по-страшното е, че под постовете му има над 200 лайка за одобрение. Това означава, че това са над 200 души, които одобряват това жестоко, ужасяващо отношение към животните. Няма оправдание за това. Склонен ли е човек извършил подобно деяние, обаче да повтори? Той го е повторил не един път и не два пъти. И за тази цел, просто за да ви отговоря на този въпрос, трябва да се обърнете действително към психолог или към психиатър по-скоро. Но това означава от друга страна, че бихме му поставили диагноза и че не е адекватен за действие. Той е абсолютно адекватен, трябва да понесе цялата сила на закона. За всяко едно деяние по-отделно. Така, сега да се обърнем и към Неда Недина. Според вас, какво трябва да бъде наказанието? Ефективна пресъда. Задължително затвор може да е 3 месеца, но той трябва да се излежи за деянието. Ако продължаваме с условните присъди, ненаказаността, издевателствата над животни ще продължават. Показателен е случая с момчето, което заловиха за системното убиване на котки, който казва, ами не знам защо го правя, но тече следствие, надявам се и ще се осъдим, надявам се и с този случай да имаме ефективна присъда. Трябва да се обърне внимание и дали трябва да се възпитава още от ранна детска възраст любов към животните? От родителите и в детската градина трябва да има специални програми, както и в самите училища от първи поне до трети клас. Трябва да има специални програми за хуманно отношение на живот, към животните. Присъствен ми на много, стига се го пипал този бълхарник, това куче ще ти охапи и така нататък. Така се насажда агресия към децата от самите родители. Ако родителът и обществото успеят да се възпитат децата, хуманно отношение към животните, нещата ще вървят напред към промяна. Така. Продължава разследването в Бургаската прокуратура. Потърсихме и МВР за коментар, но докато тече следствието, няма как все още да има и официален коментар, така че продължаваме да следим случая. Благодаря ти, Елеонора Дъбова, за случаите на насилие срещу животни в Бургас. Ние също казваме категоричното ни не срещу насилието под всяка една форма, независимо дали става дума за животни или за хора.